хора! Днес ще отварям ето тези бонбони, които имат картинка на динозавър навътре. Не знам дали имат нещо динозавърско в тях. Ще разберем. Ето, почваме, отварям ги. Готово. Първото нещо е доста голямо, даже най-голямото. Ето това е. Това са бомбони облачета в най-различни цветове, които са различни вкусове. Не знам. Ще ги ставаме тук. Имаме един смучащ се бомбон. Мисля, че е, като е във форма на мина и е жълт. Ще го пробвам някой път да видим вкусен ли е и на какво на вкус. Има нещо като червилце, което е жълто. Мириш на бананче. И е бяло всъщност, не е жълто. Само това му е жълто. Добре, имаме близалка, която е синя. Може би е боровинка или капина, кой знае. Ще разберем, има пръстенче или биберон, който е розов. На камерата не се вижда толкова много, но на живо е розов. Ето това прилича малко на ето това, което е като вазелин, обаче е зелено, лична зелена ябълка и даже го пробвам. Опленка. Малко се извади, ама ще го пробвам бъде. Добре. Хората не знам вкусна зелена ябълка. Ето това. Някакъв кирдан. Всъщност има и даже са два. Ето такива часовника, като него. Този е малко по-розов. Е този, а този е по-жълт. Ще сложим розовия, защото харесвам розово. Пишете го в коментарите, кой ви е любимият цвят. За мен е синьо и розово. Има и два ето такива бомбона. Пишете също така, кой от тези всичките неща, това и тези искате да пробваме. Номер 1, 2, 3, 4, 5, 6 или 7. Това изглежда мега интересно. И това трябва да се пъхне вътре май и става нещо като експлозия и лилаво. Много са яки нещата. И днес даже може да пробваме с една моя приятелка. Ето тези бомбонки, които извадих първи от пликчето. Чао! Това беше всичко от мен. Абонирайте се за канала с камбанка, харесайте видеото и пишете коментар.